мескитното родопско село Хвойна. От тук започва най-дългия маршрут, по който някога съм минавала. Той пресича Родопите през Орехово, по Римския път, чудните мостове, Чепеларе, Пампорово, Смолян и всички скали наоколо, водопадите, пещерите към Могилица, извора на Арда, минава по граничната бразда с Гърция и стига чак до Ставрополи и Паранести. А може, ако искате, до Бяло море. Впечатляващо, нали? Но вие не се плашете, не е нужно да го минете целия пеша. Може и на кон, като мен. Тогава имаше и тежки моменти, но за вас ще е по-лесно, защото вече има маркировка в бяло и зелено. Има беседки, чешмички. За мен остана наградата да се почувствам откривател и да споделя преживяното. Всичко започна като приятна разходка между Хвойна и Орехово. Изкушаваха ни много възможности. Параклисът Свети Йоан Кръстител, гледката от връх Калугерица, местността Средни ливади. Привлечени името Костен камък. Според легендата, подножието на 80-метровата скала е осеяно с кости на българи, отказали да приемат исляма. Като любители на екстремните изживявания, избираме да се спуснем в живописния Койлов дол. Неговите 3 водопада привличат и уникалния родопски силивряк. Заслужава се всяко усилие да стигнеш до тук. След тежки моменти винаги има прекрасни изживявания. Затова продължаваме напред. Въпреки градушката и падащите светкавици. Свежестта след буря събужда желание за живот, което тук, в Родопите, се чувства по особен начин. Можем да поемем към хижа Персенк, водопада Скакалото, параклиса Свети пророк Илия. Избираме връх Цирикова църква. Сред китка борови и широколистни дървета е скътан параклисът Свети Дух. Турците отвеждали скритите в църквата родопчани до ръба на скалата. Който отказвал да сложи чалма, бил блъскан в бездната. Но височината не била достатъчна да убие. Дни наред се носили стенания или цирикания на местен диалект. Спускаме се покрай каменните блокове и красотата на разлома, в който попадаме, измества тежкото чувство. Бледолилави цветове магнетично привличат погледите ни нагоре. Родопският силивряк, Орфеевото цвете или, както още го наричат, безсмъртничето, е сред чудесата в растителния свят на България. Според легендата, когато митичният певец Орфей бил разкъсан от вакханките, всяка капка от кръвта му се превръщала в красиво планинско цвете. Това са следите на вълк, който е преследвал сърничка преди 15 минути, точно след като спря дъжда. Това са 3 му ноката и възглавничката на крака. Ужас! А в другата посока са тичали диви прасета. Ето го и село Орехово. Отново име на растителен вид. Характерно за Родопите е, че тук има от всичко и то по много. Освен с неподправен уют и изобилни трапези, местните ще ви посрещнат и с песен. Sa
душманине, хеми мојне, хеми твојне. В компанията на птици и поточета и опиянени от аромата на билки, незабелязано стигаме чудните мостове. Те са сред най-интересните природни феномени в България. Пълноводната река създала дълбока пещера, силно земетресение срутило тавана, а бурните води отнесли отломките. Вероятно, така са се появили двата естествени мраморни моста. В карстовите кухини намират убежище птици и прилепи, а скалите са обрасли с здравец и силивряк. Пътеката, по която тръгваме, започва на около 50 метра от хижа Скални мостове. В началото е маркиран разклон, наляво е хижа Изгрев. Ние продължаваме по стръмния маршрут надясно. Смърчовите гори се сменят с борови, а ароматът на билки ни съпровожда между полянките. Оставяме се на римския път, да ни изведе до подножието на връх Персенк. Изграден преди 20 века, пътят започвал от Филипопол, днешен Пловдив, и стигал до Егейско море. Разходката по него не може да бъде самотна. Наоколо ще съзрете многобройни придружители. Като на шега стигаме най-високия град в България – Чепеларе. Освен спокойствие, той предлага изобилие от туристически възможности. Например, ски център Мечичал. Ако бяхме попаднали тук през зимата, щяхме да изпробваме най-дългата у нас писта за скиорите алпийци. Първата почивна станция в Пампорово е построена през 1933 година. Емблематичната за курорта Кула Снежанка е висока 156 метра. От най-слънчевия български високопланински курорт се спускат множество ски писти. Тук от запад на изток минава трансевропейско пешеходно трасе Е8, а нашият екомаршрут го пресича от север на юг. Затова районът е изходен пункт за преходи в 4-те посоки с различна трудност и продължителност. От кулата на връх Снежанка лесно намираме Орфеевите скали. Скали като скали, ще кажете. Но дойдете ли в планината на Орфей, не може да пропуснете точно тези. От тук легендарният певец омайвал зверове и птици с неземния си глас и чудната си арфа. Който е пътувал по пътя Пампорово-Смолян, е виждал върховете на 5 отвесни скали – Соколиците. Те изглеждат непристъпни, но една от тях си заслужава стръмното изкачване. Внимавайте да не настъпите някое растение, намерило живот в скалата. Пред погледа се простират Райковски ливади, най-високият родопски връх Перелик, част от Смолян, Преспанския дял Бабина чука, понижението на прохода Елидже. До арката на Параклис Свети Пантелеймон е изградена изкуствена стена за катерене. От тук започва и маркирана пътека до скала Невястата. Айде да наравиме осигуровките. Елен лопатар. Само мъжките имат рога, женските не.
Едната от примките е закачена за металното въже. Тя се качва по този начин. Това. Другата примка за метална стълба. За стълбичка. Да, значи не трябва да го има момента, в който и двете примки да ви са долу. Една от легендите за скала Невястата гласи, че от тук се е хвърлила мома, която не е искала да се ожени за турския владетел. Условието на българката било да се сбогува с родното си място от високата скала. Тогава тя се качила, погледнала надолу и скочила. Запазила вярата си, а от тогава тази скала се казва Невястата. Само 10 минути траех супер пътуването по Вия Ферата. Забравяш и, че си уморен. Всичко. По 750-метровата пътека към алпийския тролей при скалата Турлука откриваме панорамни площадки, кът за деца, място за къмпинг, 4 трасета за скално катерене с различна трудност. Дължината на тролея е 100 метра. Денивелацията между най-високата и най-ниската точка е около 30 метра. За разлика от другите тролеи, допустимата денивелация, когато се извършва свободно пускане без някой да контролира вашата скорост, е около 8 метра между двете точки. А тук е около 4 пъти по-голяма, затова самото изпускане е контролирано от наш инструктор, който стои тук горе на площадката. За следващия път програмата е ясна. Палатков лагер в основата на Турлука, вечеря тук, на огън, с панорамна гледка към нощен Смолян. В миналото смоленските езера били 20. Днес единствените естествени езера в Родопите, разположени на няколко тераси в долината на река Черна, между Орфеевите скали и Смолян, са едва 8. Твърди се, че смоленските езера са свързани помежду си с подводни реки и течения, типични за пещерите. Смърчовите гори и отраженията на скалите ни карат да се почувстваме като в загадъчна страна от приказките. Непременно ще забележите и скалата, наречена от местните Червената. Сутрин и вечер слънчевите лъчи обагрят в червено огромния риолитен блок и му създават специфично обаяние. Усещане за непреходност. Това изпитваме сред вековните гори от Смърч и Бял Бор в резервата Сосковчето. Той е дом на мечки, сърни, благороден елен, алпийски тритон, черен кълвач, глухар, лещарка, златка, вълк. Тук се срещат и редки растителни видове, като българско шапиче, родопски скален копър, македонска каменоломка.
С красотите по екопътеката каньона на водопадите, сред които 46 водопада и букови дървета, извисили ръст преди 400 години, не усещаме 6 км преход до най-високия водопад – Орфеевия. Той хвърля водите си от 60 метра височина. По обратния път към Смолян внимавайте! Лесно може да пропуснете отбивката за Смолянския водопад, независимо от внушителните му 28 метра. Смолян. Най-големият град в Родопите е създаден от сливането на кварталите Смолян, Райково и Устово, разположени по двата бряга на Черна река. Планетариумът, храмът Свети Висарион Смолянски, най-големият в Южна България, 7-те стари източно-православни църкви, сред които Света Богородица, и трикорабните базилики Свети Никола, Света Неделя и Свети Дух, с единствената в този край дъщена камбанария, архитектурният резерват с къщи, строени през 17-19 век, джамията, вековния чинар. Това са все места, които не могат да бъдат подминати. Историческият музей Стойо Шишков е основан през 1935 година и е най-старият и най-големият в Средните Родопи. В него се съхраняват хиляди експонати, разказващи за древност и традиции. Значи отдолу, като тръгнахме по пътечката, това ни е 10 на 15 минути и от тук целта ни е, ето, Орловия камък се вижда много добре. Ще минем малко зад гърба му и ще излезем отпред на самата скала. От нея се разкрива невероятна панорама към цялата Смолянска котловина, включително и към Смолянските езера, до Пампорово. Много рядко и само в Родопите има толкова много здравец на едно място. Стръмна е пътеката към Орлов камък. Сега разбирам защо малко хора дори от местните стигат до тук. Чак на най-последното възвишение. Това е големия перелик. Вече сме на Орловия камък. Гледката наистина е невероятна. Тук е като гнездо, ако имаме късмет да дойдат и орлите. Ето така хората едно време са укрепвали пътя. Ако не бяха табелите, нямаше да обърнем внимание на тази сякаш най-обикновена поляна. Макар и малък, резерват Амзово е от голямо значение за биоразнообразието. Тук вирее редкият и защитен вид блатен пълн. Пещера Голубовица се намира близо до село Кошница и представлява комплекс пещери с 3 входа на няколко нива. За 2 от атракциите тук непромокаемото облекло и спасителните жилетки са задължителни. Започваме с разходка в Гарга дере, магично място, обсипано с силивряк.
Плаването с гумени лодки по подземната река е преживяване, което няма как да забравите. За финал 45-метров алпийски тролей над река Есенска. Пещера Ухловица, корито на пресъхнала подземна река, е сред най-старите в региона. Изваяна е от мрамор. Тук температурата е 10-11 градуса през цялата година. Красивите образования са интересни, но най-впечатляващ е финалът. Брилянтният водопад прави Ухловица истински подземен дворец. На 3 км от Ухловица спираме отново. Не можем да подминем село Могилица. В далечните времена на Византийската империя то е било курортен център и място за лов на тогавашната аристокрация. В момента се движим по 3-километровата гранична зона. Бившата 3-километрова гранична зона. Много са възможностите за разходки наоколо. Водопадът, тракийската крепост Калето, манастирът Свети Атанас, легендарният Кралев камък, Бориковската пещера. Но слънцето почти залязва и се насочваме към светилището – скалист връх на Тарда. Така попадаме в точното време на точното място. За кой ли път ни завладява усещането за вечност. Целите Родопи са чудесни. И това място на село Арда също. Но траките са избрали този скалист връх за светилище. Метра е дълг. В пещера Типицето са открити зъби от пещерна мечка. Тя е била обитавана и от хора в различните епохи. Айде да видим. Типицето има само една мраморна галерия с дължина 73 метра. Откритите тук зъби и кости от пещерна мечка се съхраняват в музея на Родопския карст в Чепеларе. Арда. За събора на 2 август тук се стичат хиляди хора. Селото, сгушено сред меките гънки на Родопските хълмове, в миналото е било курорт на знатните люде от Беломорието. Днес Арда привлича все повече туристи с красивата си природа и разнообразните забавления. Над 1000 автентични предмета, сред които и 250 годишна родопска носия, намираме в къщата на Севда Хаджиева или Маджаровата къща. Това си е твоята къща. Горе ли си живееш? Да, горе се живее, но има още неща, които може да погледнете и ще ви впечатли. Айде да се качим по тези 111 годишни стълби. Да, на 111 годишни стълби.
Маджаровата къща времето сякаш е спряло. Няма как да пропуснем пътеката на Тарзан. От центъра на Арда попадаме в друг свят на приключения и адреналин. Село Арда се намира само на 3 км от Гърция. И това разстояние нищо не е за кончетата, които може да се пояздат тук. Страхотна разходка до няколко барбекюта и до извора на река Арда ни предстои. Това е просеката, която разделя гръцките и българските Родопи. От тук мога да си избера една пастърва за обяд. Вече сме на извора на най-дългата река в Родопите. Хладничка е. 4 градуса е през цялата година. Сега ми се струва хладка, но през зимата май ще ми се стори топличка даже. 17 притока се вливат в нея, за да стане най-дългата река в Родопите. В момента се намираме тук. Както е очертанието на границата, ние сме само на 200 метра от държавната ни граница. Следващата ни спирка е в Гераница, където ще минава бъдещата ни връзка с Гърция. Айде на барбекюта! В Родопите има растения и животни, които могат да бъдат видяни само тук. Местността Гераница е известна не само с красива природа, но и с прекрасни възможности за отдих.
Пише, че той е бук на 600 години. Минаваме на метри от граничната бразда. Приятно е да стигнеш на кон до беседка в Гърция. Когато границата ще може да се пресича от тук, след 9-часов пешеходен преход ще се стига чак до селцето Паранести. Има пътека, даже има и табелки. Колибана няма да вървите към нея. Вървите точно нагоре това, по пътека. Тази баба отдавна не е изкачвала върховете наоколо, но в едно е права. За да стигнеш до върха, просто върви нагоре. Отиваме да покоряваме връх Ком. Стръмно е изкачването до връх Ком, но панорамите, които се разкриват от няколко площадки, са награда за усилията ни. Продължаваме да следваме бяло-зелената маркировка. Всъщност, в този участък от маршрута няма нужда от кой знае какви обозначения. Просто трябва да вървим по стъпките на граничарите. Като погледне от вишката, човек започва да се чуди на къде да хване. Заслона, Курбанище, връх Циганско градище, Малко градище, Момжийска чешма. Попадаме на Сивински ливади точно когато трябва. В края на юни тук цъфти Родопският крем. Местността е естествено находище на това ендемично за българската флора растение. Тук виреят и бъзовият дланокоренник, дългорогата гимнадения, орхидеи, жълт кантарион, брястолистно и ливадно орехче, чернокос, лъжичниче, бяла чемерика, източна козя брада, кървавиче. Районът около връх Циганско градище е сред най-големите находища на родопски крем в света. Впечатляващата гледка от върха ни кара да спрем. От тук погледът достига чак до Бяло море. Изумително изживяване. От високите стотици метри скални забери се любуваме на гледка към гръцките селца Димарио, Ехинос, Пахни, Кентаврос. Граничната бразда следва Билото и ни отвежда до местността Съдилището. Зашеметяващата гледка ни оставя безмълвни. Продължаваме прехода си под сянката на стари букови гори. Другия път ще поемем към връх Бабина чука. От него се слиза до прохода Елидже, а пътната артерия, която ще свързва двете части на Родопите, вече е готова от българска страна. Познайте къде сме сега. Разбира се, че в Родопите.
На табелите пише Гърция, но ние се чувстваме като у дома си. Пътечката през Буковата гора ни отвежда до впечатляващия водопад Ливадитис, висок 40 метра. Не пропускаме и речните приключения по места. В котловината на реката е разположено живописното градче Ставрополис. Гостоприемно, пъстро, запазило традициите си от времето, когато тук са живеели заедно гърци, българи и турци. И така, стъпка след стъпка, пътека след пътека, стигаме до Бяло море. Да, природата крие тайни и очаква от нас да ги открием. Предизвиква човешкото любопитство с всяко чудо, което разкрива пред очите ни. И ни кара да продължаваме, да усещаме, да споделяме, за да го преживеете и вие.